По време на молитва получих желание за едно нещо, което се нарича училище. Наричам го училище, но то може да бъде по-скоро под формата на семинари. Не знам как точно ще бъде, но училище по освобождение и изцеление. Става въпрос обаче за тук в Австрия, става въпрос за... Той е на английски език, но това не означава, че няма да се направи и в България, нали? Затова ви го казвам, да се молите за това нещо, просто нещата, които Бог ме е научил в тази област, как да се молим за освобождение, наистина да се молим ефективно, не да викаме, не да, да смущаваме, да плашиме хората, повече от демоните, дето се вика. Някои плашат повече хората от демоните, някои гонят хората вместо демоните. Значи как да се молим ефективно, практическо училище искам да бъде. Да има възможност за упражнение. Как да се молим, как да гоним демони и как да се молим така, че хората да се изцеляват. Нали? Молитва за изцеление, молитва за освобождение, молитва за изцеление. Ето това е. Просто имам желание наистина да можем да влеземе в тази област, за да може да има повече хора. Сега аз искам нещо да ви покажа в Божието Слово. Вярвам, че ще ми позволите. Искам да ви покажа една простота, една проста църква по времето на Исус и по времето на апостолите. Значи, вие виждате, че Исус Христос е служил на открито, на полета, планини, евангелизирал е, служил е в храма, служил е в синагогите и служил е в къщите. На различни места е служил, нали? Но трябва да ви кажа, че една голяма част от неговото служение е протичало по къщите. Ето, например, Марк 1 глава от 29 до 34 стих, може да си записвате. Марк 1 от 29 до 34 стих. Исус се е молил за освобождение и за изцеление по домовете. Например, тук в случая е Симоновата тъща, болна от треска. Исус изгони демона на фивър, на треска. И тя беше изцелена и стана да им слугува. Първо, изцеление и освобождение. Виждате, може ли да стане по къщите? Може. Слава на Бога. Второ, получение на Словото. Исус е получавал Словото по къщи. Марк 2 глава 1 стих. Ето сега в момента не получавате ли Словото в къщите си? В момента. Марк 2 глава 1 и 2 стих. Исус влиза в Капернаум, в къщата, събира се народ така, че няма място. Нали, чак пред вратата застават и той им проповядва Словото, се казва. Значи изцеление, освобождение, получение. Освен това, Исус дори е използвал къщи на грешници. Служил е между грешници. И там на това място е призовавал хора. Той призова, примерно в Марк 2 глава 14-15 стих, призова Матей в служение. Нали? В неговия дом. Извига го първо и после в дома му. Хапват и той го призовава. Добре? Четвърто. Евангелизиране на грешници и покаяние. Марк 2 глава 16-17 стих. Можете да видите, че той е бил в дом дори на грешници, ама не за да и да пие с тях, а за да ги евангелизира и да ги спасява. Номер 5. Лука 7 глава 36 стих. Поучение, проповядване, прощение и пророчество и поклонение. Всичко има вътре. Ако погледнете в къщата на фарисея, там жената, която идва да му умива нозете, значи има поучение, има проповядване, има прощение, прости на жената, има пророчество, защото видя какво има в сърцето на този Симон. И накрая жената му се покланяше в къщата. И Исус го прие.
Шесто. Вие виждате, че също в Лука, 22 глава, 11 и 12 стих, има взимане на Господна вечеря в къща. Нали знаете, че в къщата, в горницата, взима Господната вечеря Исус със своите ученици? По подобие на това, което става в Изход 12 глава, 13 и 22 стих, както евреите са взели пасхата в къщите си. Така. Така че Господна вечеря в къща е взета, нали виждате? Номер 7. Защото ние имаме някои неща в представите си, които не са точно верни. Дом на грешници, събиране на грешници и покаяние. Отново в Лука 19 глава 5 стих. В къща на Захей. Исус невероятно служение прави там. Номер 8. Отваряне на очи. Исус се отваря очи в къща. Матей 9 глава 28 и 29 стих. Идват слепците, Исус им отваря очите в къща. Номер 9. Той изпраща учениците си да правят като него. Изпраща ги. Да му поддържават. Така. И по-нататъка. Нека да видим при апостолите как са нещата. Деяния на апостолите, 1 глава, 13 и 14 стих, имаме горницата, където има единна молитва, молитва на единство. Деяния на апостолите 2:2, имаме кръщение в Святия Дух в горницата, в къща се случва. Кръщението, първото кръщение в Святия Дух. Ако помните и 10 глава, в дома на Корнили, отново в къща стана. После, Деяния 2:41, 3000 човека пред къщата се покаяха. След това виждаме по-нататъка Деяния на апостолите, 2 глава в края, отново служението, което са имали по домовете и колко хора са се спасявали. В 5 глава, 42 стих на Деяния, се казва, че ежедневно в храма и по къщите не са преставали да получават и да проповядват Исус Христос. В храма и по къщите. Виждате ли? Това означава, че има хем празнично събиране на християни, храма, общо събиране на християните от района, хем в същото време по домовете. Деяния на апостолите 10:45, кръщение в Святия Дух, в дома на Корнили, отново в дом. Деяния 10:48, кръщение във вода. Били са в дома и Петър заповяда да ги кръстят във вода. Не знам къде са ги кръстили, вън ли, вътре ли, но е имало кръщение във вода. След това имаме възкресяване на мъртви. Деяния 9 глава 40:41 стих. Петър казва: Тавита, стани. И тя става. Това става в дом. Деяния на апостолите 28 глава 30:31 стих. Павел проповядва последните 2 години от живота си в къща, наета под наем. Така. И виждате колко много, много неща са се случвали. Деяния на апостолите 12 глава 12 стих. Молитвено събрание също. След това отиваме в посланията. Имаме Римляни 16:5, Филимон 1:2, 1 Коринтини 16:19 и Колосяни 4:15. Във всички тия стихове се казва и църквата, която е в твоя дом. Значи имало е тогава още по това време това нещо. Слава да бъде на Бога! Да, сега минах ви накратко този пасаж. Искам сега да ви направя кратки обяснения в тази връзка. Това го казвам, защото вярвам, че в предстоящото съживление, което предстои, съживление, трансформация, реформация, всичко взето заедно, вярвам, че в това нещо до голяма степен
Бог ще използва домовете на хората. Значи това не означава, че няма да има събиране на открити евангелизации. Амин. Не означава, че няма да има събиране в църковни сгради. Амин. И по времето на Исуса се събирали в храма, което са тържествени събирания християнски. И по това време се събирали по синагоги, което представлява събиранията по църквите. Значи, ако кажем, че събирането в храма е, за нас представлява примерно събиране на някаква конференция в района, а пък синагогата представлява събиране по църковните сгради, но вие виждате, че когато евреите биват, когато църквата бива изгонена от Йерусалим, вече не е могла да се събира в храма. А особено когато храма е бил разрушен, съвсем не са могли да се събират в храма. Това, което са можели да правят, е да отидат да евангелизират по синагогите, използвали са синагогите за евангелизиране, и са се събирали по къщите главно. Разбира се, може някъде на полето, в катакомбите се съберат. Но аз искам да ви кажа нещо. Както тялото на човека се състои от клетки, така и църквата на Христос, което е Христовото тяло, се състои от клетки. И тия клетки са домовете на хората. И аз вярвам, че Бог много ще използва това в бъдеще. Всяка една домашна клетка ще бъде едно място, където да се обучават ученици. Христос казва: идете и направете ученици от всичките народи. Дори в момента вие сте пред екраните и се учите. Как се учите? Ами Бог изпраща Словото и ви учи. Защото Словото е това, което най-вече ви учи. Обаче, какво ще направите с това Слово? Е въпрос. Толкова хора стоят и чакат. Чакат нещо да се случи. Време е да се задействаме. Всеки един трябва да разбере, че от него зависи съживлението в България. Ето, Бог може да те използва. От теб зависи в каква посока. В добро, в зло или в нищо. Но има възможност и може да стане. И това, което Бог прави, е това, което е направил с тялото на човека, което започва от една клетка. Една мъничка клетка, наречена яйцеклетка, която е оплодена с семе. А семето е образ на Божието Слово. Когато една клетка домашна се оплоди с семето на Божието Слово, тя започва да расте. И когато вече започне да расте, в един момент трябва да се раздели и да станат две клетки. И тези две клетки наистина и те да растат. И да станат 4. И те да растат и да станат 8. И така се увеличава Божието дело. Във всеки град, във всяко село, във всеки квартал, във всяка махала, трябва да има присъствие на Бога чрез тези живи домашни клетки, които, разбира се, един път седмично или един път месечно могат да се събират заедно и да празнуват. Да празнуват в Господа. Но най-добрите неща стават в малкото. Исус най-добри резултати пожъна с неговите 12 ученика. Помислете си, само 12? Това беше неговата домашна клетка, в която той обучи не само вътре, но ходейки навсякъде с тях, той ги обучи тия 12 човека. И с тия 12 човека обърна света. И тия 12 човека основаха много, много, много църкви. И като става въпрос за църкви, хора, вие виждате, ето това, което ви прочетох аз, можете да го видите в посланията. Римляни 16:5, Филимон 1:2, 1 Коринтин 16:19, Колосяни 4:15,
църквата, която е в твоят дом. Църквата е хора. Ние сме църквата. А домът е черупката, в която влиза църквата. Тя може да влезе в дом, може да влезе в офис, църквата може да влезе в подлеза, може да излезе на поляната, може да влезе в официална църковна сграда, може да влезе и в православна сграда, може да влезе къде ли не, но църквата е хората. И тук се казва църквата, която е в твоят дом. Исус Христос каза, ново вино се налива в нови мехове. Тези мехове, нови, които представляват домът, които представляват домашната клетка, да го кажа по-точно. Тези нови мехове, тая нова форма, ще може да побере новото вино на Святия Дух и да се увеличава. Искам да ви покажа нещо. Бог иска растеж. Малките неща растат. Казва се, Божието царство е мъничко като сина ползванце, но като се посее, расте и дава плод. Вие виждате в днешно време колко църкви има, които от 50 години не са си променили числеността, не са се увеличили. Даже някои намаляват. Мислите ли, че това е Божията воля така да стане? Не трябва ли да направим нещо? И аз ви казвам, малкото става голямо, ама не като една голяма църква, а като размножаване. Като както, защото аз както съм голям, както виждате, не представлявам една клетка, а представлявам милиони, милиони клетки. Така и Божието тяло, Христовото тяло. То е много голямо. И много голямо може да стане, но се съставлява от малки клетки. Така домовете представляват малки клетки от ученици, ученически клетки. Нека да ви дам едно свидетелство. Знаете ли, Чарлз Фини, Джон Уесли. Джон Уесли в Англия, който е започнал методистското движение с един кон и е започнал и основал точно такива групи. Такива групи е основал от ученици. И това, което четох, че тези групи са достигнали до 10 000, казвам 10 000 групи с кон. Започнал е 10 000 групи. И тия 10 000 групи е имало общо около 100 000 християни. Така че това, което се е получило, той е успял да евангелизира и да обучи голяма част от народа там в Великобритания. И това, което се е получило, че той е основал тази деноминация, която се нарича методистката, която сега вече не е това, което е била тогава, защото постепенно се е изменила работата, но по неговото време и след неговото време, това е било много ефективно и мощно движение. Как? С малки групи от ученици на Господа. Той ги е наричал класове. Той ги е наричал просто класове. И пак помнете, малкото нещо расте, но не се позволява да расте много, а се дели и се увеличава Божието дело. И по този начин може да се постигне много. Да се разпространи Божието дело навсякъде. Някой ще каже, добре, как може това нещо да се направи? Ние нямаме, например, в нашия район, нямаме такъв някакъв добър проповедник, който да проповядва Божието слово. Вижте, тези събирания по домовете, същността им не е проповядване. Нека да ви покажа нещо. Същността на тези събирания по домовете не е проповядване. Аз ще ви покажа Деяния на апостолите, втората глава, вярвам, че беше. Нека да видим сега как е тук. Така. Така. Ето го. Втора глава, 46 стих. И всеки ден прекарваха единодушно в храма
Не, не, не то. Разчупваха хляб по къщите, приемаха храна с радост и простосърдечие. А, 42 стих. Значи, Деяния на апостолите 2.42. И те постоянстваха в поучението на апостолите. Виждате ли какво са постоянствали? В поучението на апостолите. Така. Не във всяка къща са били апостолите, но те постоянстваха в поучението на апостолите. Второ, в общението. Колко общение има днес? В групичката има общение. Общуване помежду. Ама не общуване в плътта, общуване в духа. Трябва да се научим с псалми, химни, духовни песни и така нататък. Общението е много важно. След това казва преумяването на хляба. Какво? Какво представлява преумяването на хляба? Това представлява първо хапване заедно. Събиране, един донесе един хляб, другия донесе една лютеница, третия донесе малко сиренце, четвъртия донесе една кана с вода, петия донесе малко лучец и сядат и си хапват, мажат лютеницата и си хапват. Това е общение, виждате ли? Казва се в разчупването на хляба. И не само това, но означава и Господна трапеза. Защото първата църква не са събирали само да вземат вино и хляб, а те са събирали, хранили са се, правили са си дружелюбна гущавка, се нарича, дружелюбна гущавка, и същевременно накрая са завършвали с Господна трапеза, т.е. са яли от тялото, от хляба и са пили от виното. Това е било краят, нали? Както Исус, на Пасхата, Исус какво направи? Яде с учениците си от агнето и накрая завърши с хляб и завърши с вино. Ето това е било истинското. Ние днес сме го направили на традиция, но това е бил начина. Защото, както казваше и на Мими баба и тя като се оженихме ни купи тенджера и каза, семейството се върти около тенджерата. Така че, ето, общението се върти около масата, приятели. Значи, първо поучението, после общението, после преумяването на хляба, което казахме е храна плюс Господна трапеза, и накрая молитвите. Толкова ли е сложно? Като няма възможност, примерно, да има еди какво си слово и така нататък, ами ето има предавания. Можете тези предавания да взимате, да слушате поученията, можете да разсъждавате върху стиховете, аз дам толкова много стихове, можете да разсъждавате върху стиховете, можете да се молите върху това, да търсите в Словото, да си дискутирате върху Божието Слово, да се молите, да общувате, да хвалите Бога и се приберете вкъщи. Всичко може да го направите за един час, може да го направите за повече, както решите. Но това, което искам да ви кажа, тръгнете наистина да живеете Божието Слово. Тръгнете наистина да общувате в Словото на Бога. Да общувате с братя и с сестри. И Словото, и молитвите, и общението, и преумяването на хляба. Нека това нещо да стане живот. И ще видите, ще дойдат хора, ще видят, ще почнат да се интересуват. И на тези ваши дружелюбни гущавки, и на тези ваши съпирани ще започнат невярващи хора да идват, защото се чувстват самотни. Ще кажат, какво правите? Искам и аз малко, искам да пия едно кафе с вас. Искам една чаша студена вода. Ще дойдат, ще говорят с вас, ще им кажете Евангелието и делото на Бога ще се разширява. Една къща, пък се отиде в друга къща и така нататък. Това е което аз вярвам, защото ние това, което правим, приятели, е освобождаване на Божието Слово, но Божието Слово трябва да се излее в нещо. И точно в тия групи, в които да се обучават ученици. Какво каза Исус? Идете и направете ученици. Идете и научете. Всеки един от вас, трябва да си има поне един човек, когото да обучава. Най-добрият начин да научиш себе си е като учиш другия. Трябва да имаш човек, в който да изливаш това, което Бог те учи тебе.
както казва Павел на Тимотей, във 2 Тимотей, 2 глава, 2 стих, това, което си чул от мене, казвам го това, което си чул от мене, и аз ви го казвам, като това, което чуете, това, което проповявам, не просто от тук сте клъвнали от тая книга, от там, от оная книга, и не се знае какво ще предадете. Това, което си чул от мене, това предай, казва на Тимотей. Това, което си чул от мене, това предай на верни човеци, които да са и способни други да научат. Така че аз трябва да уча теб. Ти трябва да учиш друг, а той трябва да учи друг и той трябва да учи друг. Така се разраства Божието учение. Вижте, както сме го подкарали, колко години трябват, за да се евангелизира тая страна. Но ако всеки от вас хване, както овцата ражда по едно-две агънца годишно, ти по един-двама човека годишно, само това да е, един-двама човека да обърнеш към Христос годишно и да ги обучиш, не само да ги обърнеш, но да ги обучиш, да могат да стъпят на краката си, да могат да разбират Божието Слово, да могат да се молят сами и така, да, ти да можеш да ги обучиш и те след това да започнат да обучават. Не можете да си представите Божието учение как ще се разрасне. Защо получавате това слово четвъртък след четвъртък, четвъртък след четвъртък? За да може главите ви да станат големи ли? Не. За да може само да приемате ли? Не. Исус казва, по-блаженно е човек да дава, отколкото да получава. Защото когато даваш, получаваш повече. Давайте и ще ви се дава. Това, което получавате, го давайте. Това, което получавате, го давайте. Внимавайте какво давате, но това, което получавате, го давайте. Учете, учете хората. Разбира се, който иска, ти не можеш да го насилиш. Но давайте това, което получавате. Помагайте на новите души. Не ги оставяйте настрана. Както някои захвърлят бебетата на буклука. Новите души имат нужда да ги кърмите. Вижте какво каза Павел. Павел казва на галатяните, че се мъчи в родилни болки с тях. Има родилни болки, когато някого го раждаш в Господа. Теб те боли, докато го родиш този човек в Господа. Има родилни болки. И освен това той казва, че като как се казваш, не кърмачка ми, как е? Като доилка, казва, се грижих за вас. Като доилка, като кърмачка. Кърми ги с млякото на Божието Слово. Петър казва, като новородени бебета пожелавайте чистото духовно мляко, чрез което да пораснете към спасение. Да, ето виждате ли, това нещо, което ви говоря в момента, не е директно дай, искам да получа, а това, което ви говоря в момента, е вие да се научите и да започнете да давате и да инвестирате в други. Да сеете словото в други. Да обучавате. Малкото винаги Бог благославя малките неща. Затова Бог благославя малките домашни групи, защото са мънички. И Бог благославя малкото, Той благославя скромното. И малкото нещо, малкото порасне, се разделя. Никога една група не трябва да стане голяма. Тя трябва да се раздели. Една група никога не трябва да мине повече от 20 човека. Стигне до някакво число 15 човека, и вече до към 20 трябва вече да станат 2. Ама как ще стане? Не знам как ще стане. Бог ще има грижата. Но нека да има тази инвестиция. Всеки да се научи да дава. И когато даваш, Бог ще ти дава. Бог ще те благославя. И ще вземеш участие в това съживление. Това съживление, което има да дойде в България. Съживлението, разбира се, не е пълната дума. Той има съживление, има също възстановяване, има трансформация, има реформация, има всичко. Няма смисъл да го уточняваме толкова, коя точно дума ще използваме. Въпросът е нека да е нещо, което от Бога да дойде. И трябва всеки един да посочи към себе си и да каже, аз съм този, който трябва да тръгне и да направи нещо. Не да чакаме. Вижте да ви кажа нещо.
Петкратното служение апостоли, пророци, евангелизатори, пастори и учители не са хората, които трябва да вършат в крайна сметка служението само те. Те, основната им задача е да помогнат на останалите хора да израснат в църквата, за да могат те да вършат служението. Вътре в църквата, трябва да, в домашната църква, трябва да има елдър, трябва да има дякон, а пък петкратните служители трябва да са тие, които да ходят и да слугуват и да учат, да помагат, за да могат да израстват хората. И това, което аз имам желание, наистина, Бог да благослови това нещо, значи чрез това, което правиме, там, градчета, селца, особено махали, където няма църква, където няма, не да се чудят по какъв начин, какво ще правим сега, като нямаме. Ето имате Слово, ето имате Библия, ето имате Господ, започвате да се събирате и като има нещо, пишете ни, пишете, събираме се тук, помагайте, когато идваме в България, ние ще се стремиме в бъдеще, лека по лека да започнем да посещаваме такива групи, които се събират, за да им помагаме да израстват в онова, което Бог ги е призвал да правят. Така че да може да се разпространява Божието Слово. Но ви наблягам на това. Вземете хора и търсете хора, които са отпаднали от вярата. Вземете ги и ги лекувайте в тия групи. Вземете хора, които са невярващи и които са ударени от врага. Поканете ги и им дайте Божието Евангелие. Не хора, които ходят на църква и така нататък. Не такива хора. Хора, които са неспасени и хора, които са отпаднали от вярата. Нека това, което правиме, да служи за възстановяване на живота на хората. За възстановяване на души, за спасение на души да служи това. Не да пречи на някоя църква или да пречи на някой, не. Нека това нещо да бъде за възстановяване на отпаднали души, за спасение и изцеление на тия, които са изгубени. А ние ще се учиме, така че вие да можете, като дойдат хората при вас, ако имат демони в себе си, да кажеш, няма страшно, Исус Христос ще освободи, да изгониш демоните от този човек. Ако човек е болен, да знаеш как да се помолиш, така че Господ да го изцели този човек. Не само да чакаш брат Пламен. Брат Пламен ще те научи според благодата, която Бог му е дал, как ти да можеш да се молиш и да гониш демони, как ти да можеш да изцеляваш болните, как ти да ходиш да благовестваш и да спасяваш хората и как ти да правиш ученици. Е, това е учението на Господа, приятели. Не е сложно. Трябва да се научиш как да евангелизираш, трябва да се научиш как да обучаваш ученици, трябва да се научиш как да гониш демони, трябва да се научиш как да се молиш за болните, трябва да се научиш как да слушаш на другите и как да обичаш хората. И сложните неща ги остави. Остави ги сложните неща на фарисеите. Ти бъди просто ученик на Господа. Затова Исус избра Петър, Йоан и Яков, рибари, защото бяха прости хора, за да може по прост начин Евангелието да го изпълняват. Когато дойде време и за доктрината, взе Павел да обясни доктрината как е. Но, идете и живейте Божието Евангелие, за да може мнозина да се обръщат и да се спасяват. Исках да ви споделя, приятели, тези неща, защото вярвам, че са много важни. Наистина бих желал да мога да помагам и вярвам, че Бог ще ми отваря врати за това нещо. Всеки, който започне, който Бог му влага на сърце такова нещо и наистина реши да започне да прави такова дело, обичай хората, бъди миролюбив, не спори с никого, не се карай с други брати и сестри, не се карай с служители, бъдете смирени, бъдете кротки, почитайте всички, но вършете работата на царството. Не чакайте другите да я вършат. Нека другите си вършат работата, вие си вършете вашата работа. Това е което искам да ви кажа. Не закачайте църквите на хората, не закачайте хора от църквите, търсете да спасявате нови хора и търсете да възстановявате хора, които са отпаднали. Защото има хора, които са се скрили по пещерите.
Има хора, които са самотни, които са отхвърлени, никой не им обръща внимание. Идете и ги потърсете. Казва и да идеме и да потърсиме изгубените овци от Израилевия дом хора. И който иска да се занимава с това, искам да ми пишете, да ми кажете, брат Пламене, Бог така прави. Ето сега вече аз виждам, че Бог на някои неща, на някои места вече е започнал това дело да го прави. Аз затова започнах и да говоря, защото виждам, че Бог подготви тия неща, е започнал да прави вече в някои, на някои места да ги формира тия групи. И слава на Бога! Ученически групи. Групи, където ще се учим, ще бъдем ученици на Христос. Това е най-важното. Да бъдем ученици на Христос, практически да прилагаме Словото, да пребъдваме Словото. А другото, слава на Бога за всичко останало. И всичко ще си дойде на мястото. Но България се нуждае от теб. Сложи си ръката и кажи, България се нуждае от мен. Не се опитвай да спасиш цяла България. Опитай се да послужиш на един човек. Да спасиш един или да възстановиш един. Ако са двама, още по-добре. Ако можеш като Исус да имаш 12 ученика, о, това е върха. Защото Исус направи 12 ученика. Ако ти имаш 12 ученика, това е страхотно. Но поне един. Поне един. Нека Бог те използва. Нека да ви кажа и нещо друго. Преди да съм свършил. Знаете ли, че около вас има някои хора, които са болни на легло? Човека е болен на легло, стои си сам в къщи. Не можете ли да отидете да направите събрание в къщата на човек, който е болен? Въпрос е това. Не казвам, че непременно ще стане. Но това е едно много добро място за евангелизиране и за правене на група. Защото този човек, той е сам и може да желае вие да дойдете. И това е не само добро място, където да се съберете, но можете и на него и на други хора да занесете благата вест. Можете да използвате дори дом на други хора, за да се съберете и да донесете благата вест и да се обучавате. Има хора, които стоят недъгави в къщи. Не могат да ходят, не могат да се движат. Защо не отидете да се съберете там при тях? За тях ще бъде благословение. Аз съм сигурен. Дори в момента сигурно ни гледа някой, който е в такова състояние и няма кой да отиде при него. Единствено, примерно, брат Пламен да дойде и то чрез екрана. Но ако дойде някой брат и сестра да се направят една група. Ама колко човека? Ние сме много малко, брат. Исус казва двама. Или дори трима събрани в моето име, аз съм сред тях. Двама или трима, ама в моето име, аз съм сред тях. Колко хора трябват? Ми съберете се двама, съберете се трима и той като е сред вас и всичко е наред. Това е най-важното. Това е най-важното. Слава да бъде на Бога и нека да се разширява учението. Нека в София, в София, могат такива групи да се започнат. В други градове, в села, в махали, в квартали, нека да става. И пишете, и като има нужда от нещо, като има нужда от молитвена помощ, като има нужда от словото, като има нужда от книжки, пишете, книжки ще ви изпратиме, проповеди ще ви изпратиме, каквото може да се направи, за да може да расте учението на Бога. Хора, има нужда да се разшири Божието учение в страната. И това може да стане чрез всеки един от вас. Искам да ви кажа, преди да го завърша. Библията се казва, че ние сме царско свещенство. Всеки един от нас е свещеник на Бога. И трябва да принася духовни жертви, казва. Духовните жертви са молитвите. Духовните жертви са хвалението. Разбира се, има и други духовни жертви, но какво искам да ви кажа? Всеки един от нас е свещеник. Не е както в Стария Завет е имало свещеници, имало и други, които не са.
Всички ние днеска сме свещеници и чрез кръвта на Исуса завесата е премахната, пътя е отворен до Светая Светих. Ти можеш да слугуваш на Бога. Не дей да се подценяваш. Това не означава, че трябва да се мислиш за велик. О, аз станах велик апостол, велик. Оставете тия неща на Бога. По плодовете ще ви познаят другите. И Библията казва, не се хвали, нека други да те хвалят, а не ти, твоята уста. Нека по-добре други да го кажат това нещо, отколкото ти да го кажеш. Нека сърцето ти да е скромно. Бъди работник на Господа. Бъди слуга на Господа. Бъди ученик на Господа. Ето това е най-важното. Работник, слуга, ученик. Останалото е Божия работа. Но върши работа, защото има някои, има титли, но не вършат работа, нямат функция. Само титли. Има някои, се наричат апостоли с трима човека зад себе си. Какви апостоли? Има някои, се наричат апостоли, една църква не са основали. Има някои, се наричат апостоли, не могат една муха да съживят. Искам да ви кажа, че просто то не е приказка, то трябва да има функция. Нека да има апостоли, нека да има пророци, нека да има евангелизатори, пастори, учители, но наистина да са на функция такива. Наистина да има сила за тях, потвърждение, печат от Бога. И тогава всички ще го видят. Няма нужда да си слагат табелата. Всеки ще каже, ето този е. Защото ще го види. Така че, нека не наблягаме на това. Бъдете ученици, бъдете работници на Господа, бъдете слуги, слуги, даже не служители, слуги на Господа. Някои от апостолите дори казват раб, роб на Господа. Това е, което трябва да правим. И нека всеки един да слугува и да счита другия за по-горен от себе си. Има хора, които са в нужда да им се послужи, да се отиде в дома, да се направи и трябва да ви кажа, че Божието учение така ще се разпространи. Не да чакаме хората да дойдат в църквата, приятели. Нека църквата да отиде при хората. Още един път. Не да чакаме хората да дойдат в църквата. Нека църквата да отиде при хората. Защото се казва не елате, а се казва идете по целия свят. Нали така? Не елате от целия свят, а идете по целия свят и направете ученици. Идете и направете ученици, казва. Идете. Нека отидеме и да го направим това нещо. Чрез Божието Слово. И нека всичкото това, което съм, което Бог чрез мене ви дава. Виждате книжки, вече има повече от 200 книжки стават вече. Повече от 200 книжки. По учение има аудио. Има записани на, има записани на, на CD, на DVD по учение. Има в интернет толкова материали. Можете да сваляте всичко. За това нещо никакви пари не се искат. Разбира се, за да се отпечата, да се направи нещо... Има нужда от пари, но ние освен това изпращаме. Ако имате нужда, ще ви се изпратят книги, но ако можете на место да си отпечатвате, както сега разбрах една сестра в Троян, че си отпечатва. Значи, ако имате възможност да си отпечатвате, ако имате възможност да копирате, да правите, нека да се разпространява Божието Слово. Има материали достатъчно, за да се разраства Божието дело. И нека Бог да ви благославя вас, и да ви използва. И помнете, търсете първо Божието царство и след това всичко останало ще ви се прибави. Не дейте да чакате всичко останало да ви се прибави и тогава да тръгнете да търсите царството. Не работи по този начин. Първо търсете Неговото царство и след това всичко останало, от което се нуждаете, ще ви се прибави и нека Божият мир, благодат и радост да бъде с всички вас в името на Исуса Христа. Пишете ни, за да знаем какво става. Амин.